Здравей, скъпи приятели, аз съм Виктория Симеонова. В серия от репортажи ви показахме как община Люлин настанява 6-членно семейство в абсолютно негодно жилище, да си припомним. Условията са... свинете там не биха живяли, кучетата там не биха живяли. От тук на сетне, всеки път, който ви видят тук, да ти репортажа, ще викам полиция. Вместо да са на училище и вместо в раниците си да имат учебни материали и тетрадки, имат дрехи, с които са се приготвили да се настаниме при кмета, ето, като ние повече не можем да го търпим това отношение. За мен е жизненно важно съдът да се произнесе по всичките спорове и аз да имам една обективна картина. Получихме покана от семейството да видим новото жилище, което от общината са им предложили. Гледайте! В началото на декември месец ни се обадиха от общината и съответно ни извикаха да ни дадат ключове за жилище. Намерили са ни подходящо жилище, слава Богу. Дойдохме тук с семейството ни, хареса ни много. Локацията е уникална. Наистина искам да благодаря на кмета на община Люлин, на Миглена Василева от жилищно настаняване. Благодаря им, че си свършиха работата. Искате ли да ни разходите, за да видим новото жилище? Разбира се, с удоволствие. Това помещение, в което се намираме, ще се превърне в един хол за гости, за приятели. Това ще се превърне в едно прекрасно детско кътче с техните бюра най-накрая за училище. Вече я да пишат на бюрата в общината. Разбира се, да. Това го измислихме с моята съпруга, да е моето и нейното място. Тук съответно ще има една спалничка, едно телевизорче и на нас ни е достатъчно. Това ще се превърне в една кухня с... една масичка с столчета и... И се превръща в дом, което е най-важно. Разбира се, дом, в който ще е пълен с любов. Обещавате ли да бъдете коректни към общината? Как наймател на този апартамент? Разбира се, на първо място е това, всичко да не е изрядно. Какво бихте искали да кажете на хората, които ни гледат и които проследиха цялата история? Напълно да се доверят на целия ви екип, защото наистина вие сте хората, които веднага се отзовавате на дадени проблеми, много сте положителни и разбира се, след вашите намеси винаги има решение на всичко. Целият екип ви пожелаваме само приятни мигове тук в този апартамент и като цяло и да сте все така активен, защото само когато човек е активен, може да преследва своите собствени права. Разбира се, така е. Още веднъж благодаря на целия екип. Скъпи приятели, обичаме истории с щастлив край, като тази. Тя е поредното доказателство, че си заслужава да ни сигнализирате всякакви злоупотреби, измами и корупция само на господари.com и на телефон звезда 43. За господарите аз съм Виктория Симеонова.